Здравейте! Добре дошли в YouTube канала на мама. В това видео ще видите какви места посетихме и кои храни опитахме. Сервитьорка ли си тук? Пристигнахме в Дания, в Копенхаген. По-високи от вас. Вау! Върнете се снимка! Време е да опитаме хот-дог. Let's go! Спокойно, мама, няма да падна. Само ванила. Добре. Я да ви снимаме. Диди, кой е това? Ханс Кристиан Андерсен. Знаеш кои книжки е написал? Snow Queen и Ugly Duckling. Браво! На български? Снежната кралица. Грозното патенце, малката русалка и още много други детски приказки. Сега време за чекин в хотела. Ядохме бъргери тук. Готови ли сте да експлорнем? Да. Копенхаген! Е малко намазана с кремче. Нека се качим там горе. Стигаме до стълбите сега. Качим горе да видим какво се вижда. Се открие панорама. Към Копенхаген, към града. Вече зелена светлина, може да се качваме нагоре. Айде обратно надолу. Преди са имали такива туалетни, виж? Виждаш ли тойлета? Техния туалет. Ама кой лиф е? Ще пробваме ли? Thank you. Cheers. Have a nice one. Какво ядеш ти? Харесва ли ти? Кофи брейк. Едно предизвикателство. Ще ми избираш какво да ям. Взимаш чинията и слагаш какво да сложиш, това ще ям. Искаш ли? По-скоро тя ще посочва, ти слагаш, защото... Не, да сложим много за теб. Ще ми сложите какво яйчице? Какво друго, да? Давай. Пиш. Ти какво ми слагаш? Какво пише? Браво. Кози сирене ще ми... Репички. Слагай репички. Кое хлебче? Ево това тук. И това, което ми избраха да ям. Изискате на филейка с...
Товче, айде да се качим там. Айде. Айде. Охо, тук ми чака един мой условия предупреждение. Чакай да чуем. Сега се качваме горе. И ще сме на влак. Така, шадуха. Шапки слагаме. Не искам да се бутате. От тук виждаме целия град. Щастието е да планираш пътуването до ново място с някого, когато обичаш. Виж колко е високо. Страхотна гледка. Давай, ветър се, хайде! What do you think? It's real? О, той колкото теб, Диди. Ей, насам! Вятъра ще ги издуха. Еми, вкусно ли? Да, много. Кой ядеш? Мидички, давай. Да, много съм. Как ядеш? Окей. Иска да играем и с теб. Ти ли сервираш? Сервитьорка ли си тук? Картофки. Ще ги изяде ли, Емили? Да, би трябвало да ги изяде толкова много искаш. Диди показва как яде картофките. Пържени картофки се ядат така. Редиш си ги пред теб и ядеш. Няма как да ни се забележи, че основното превозно средство в Копенхаген е колелото. Леле, колко много колела. Кой? Немо ли? За където и да решиш да пътуваш, тръгни с цялото си сърце и семейство. Сувки.